Според народния представител Искрен Веселинов, по този начин се цели отново бавене на процедурата за изграждане на магистралата. За всички нас това е така изключително неприятна вест, тъй като за пореден път, нали, сме в схемата, в която се губи време и на практика ние губим човешки животи в отсечката от между Русе и Бяла. Припомняме, че делото е по жалбата на жители на село Охотница и Сдружение Граждани за пътен контрол. В тази връзка народните представители подготвят промени в Закона за опазване на околната среда, за да не се спират важни инфраструктурни проекти. При линейни обекти, когато те се изграждат на лотове, да се обжалването да спира само конкретния лот, съответно конкретния участък, за който се отнася. Но това те първо ще стане законодателен факт живот и здраве. До тогава надявам се вече да имаме решение по въпроса за магистралата Русе-Велико Търново. Новата дата за гледане на делото е 31 октомври.